Чакай. И ти ли брадяса от тези всички ремонти? И последното нещо е какъв матрак да избера на детето. Попадна на правилното видео. Този матрак е за деца от 2 до 14 години. Матракът е Junior на iSleep, разработен съвместно с Ивет Лалова и има технология 37.5 в текстила. Японски вулканичен прах, помага за терморегулацията и за отвличането на влагата надолу. Отделно има 3D дишеща лента, която помага на матрака да диша повече и създава по-добър микроклимат за сън. Още като отворите матрака, може да видите, че той е разделен на 4 различни зони спрямо годините на вашето дете. От 2 до 4, от 4 до 7, от 7 до 10 и от 10 до 14. От едната страна оранжевата пяна е анатомична, а от другата е по-твърда, упорна пяна с бял цвят. Още нещо, което забравихме да кажем за матрака, е, че калъфът му се пере и няма абсолютно никакъв проблем да го разкопчаем и да го хвърлим в пералнята. Ако все още не сигурен, че Junior е за вас, заповядайте тук на място в магазина. Имаме мостра, може да легнете да я пробвате и вие, и детето ви. Очакваме те!